Здравейте! Аз съм Радослав Груйчев от фирма CADpoint и ще ви покажа продуктите за визуализация Showcase и 3D Studio Max. Те се съдържат в пакетите Factory Design Suite и Product Design Suite за машиностроенето. С Showcase се създават висококачествено изображение и анимация в реално време. Сега в момента виждате един модел на фабрика, който е импортиран в Showcase. Също е създадена и околната среда около него е въведена. Околната среда се променя с тази команда. Сега ще променя. Виждате, че машините в момента ги поставих в едно хале. По този начин вашите машини и изделия могат да бъдат слагани в всякаква среда, за да се създаде по-реалистично изображение. Сега ще задам и материал с Shift и ляв бутон на мишката се селектират. По този начин се задава материал. Ще променя и осветеността. След като създадете вашето изображение, вие може да го запишете като имидж. Характерно за програмата е, че не изисква рендване, а просто в реално време се извършват, се рендват картинките и няма нужда да се изчаква. При пакетите Factory Design Suite и Product Design Suite се съдържа експорт от Inventor към продуктите за визуализация 3D Studio Max и Showcase. Това е експорта Suite Workflows. От тук, след като се изпортнат, те освен самите модели, детайли и сглобени единици, може да се
експортнат в Showcase и 3D Studio Max и съответните ограничения за движение, констрейни, реалистични презентации. Всички тези неща, които са в Inventor, се прехвърлят в Showcase. Също така се прехвърлят и съответните цветове. Програмите работят с общи цветове. Това е модела на челния товарач в Showcase. След като той е направен на Inventor и е вкаран в Showcase, без проблем може да се генерира движение, с което да се направи анимация. И съответно анимацията да се запише на филм или да се публикува в интернет. Едно от големите предимства на 3D Studio Max е, че с него вие може да правите много лесно анимация. С него се правят повечето анимации и филми. С него вие може да движите обектите, които сте създали на вашата фабрика. Виждате анимацията, която е създадена. Тя може да се запише на филм.